Чистият въздух е основополагащ за здравословния живот. През последните десетилетия усилено се работи за намаляване замърсяването на въздуха в Европа, но са необходими още усилия в тази посока. Лошото качество на въздуха остава водеща причина за преждевременна смърт в Европейския съюз, а икономическите разходи, свързани с замърсяването, възлизат на над 20 милиарда евро годишно. Сериозно притеснение буди статистиката, според която 400 000 са смъртните случая годишно заради мръсния въздух. Това стана ясно на 21-и Европейски форум по иновации за качество на въздуха. В тази връзка от Европейската комисия призоваха държавите членки да затегнат мерките и контрола по отношение качеството на въздуха. От Брюксел се ангажираха да работят за чист въздух и намаляване замърсяването до нива, които не представляват риска за човешкото здраве и околната среда. Усилията, предприяти от правителствата, градовете и бизнеса за прилагане на директивите за качеството на атмосферния въздух, все още могат да бъдат значително засилени чрез използването на нови иновационни решения, като модерни технологии за отопление на домакинствата, изпълнение на стратегически планове за градска мобилност или новаторски начини за намаляване на замърсяването от земеделските практики. На форума бяха представени иновативни решения в тази посока – електрически велосипед, както и хибридна автомобил, който е изобретен от студентите от Русенския университет Ангел Кънчев. Да оставим автомобила и да се качим на велосипед. Ползите са ясни – по-бързото придвижване, липсата на замърсяване на природата, а в същото време и здравословен ефект за колоездача. Забелязваме доста повече хора на велосипеди, автомобилисти също започват да сипят с тях, вече има по-голяма толерантност на пътя. В много градове се изграждат велоалеи, които също много допринасят за развитието на този вид транспорт. Електрическият велосипед е добър пример за опазване на околната среда. Колелото е мобилно и леко, изразходва малко енергия, не замърсява, развива скорост до 25 км в час. Има различни модели и цветове за всички вкусове. Основната разлика при тези велосипеди е, че при тях има интегрирани сензори в педалите, които отчитат движението. Когато ви започнете да въртите педалите, електрическата система започва да ви помага. Така няма значение дали се движите по-равно или на изкачване, винаги се чувствате дискомфортно и удобно, като сами може да регулирате колко да ви помага. Зарежда се в стандартната мрежа електрическа с адаптер, който е с размерите на адаптера за преносим компютър. С него може да се пътува по велоалеи, то отговаря на всички европейски изисквания. Няма нужда от регистрация, няма нужда от застраховки, данъци и така нататък. Освен това, енергията, която изразходва за изминаване на 100 км на цена от 10 стотинки. Средната скорост, която се поддържа с един такъв велосипед, е сравнима с тази на автомобилите, просто не се чаква задръстване. Млади изследователи от Русенския университет пък изненадаха с техния проект. Студентите съвместно с преподавателите си са изобретили хибридна кола. Това е енергоефективна разработка с цел да се измине възможно най-много километри с минимално количество изразходвана енергия. Разработили сме прототип, който участва на състезанието, постигаме резултати, като 2016 година постигнахме резултат от 409 км за 1 кВт час енергия. Автомобила, ние го наричаме по-скоро прототип, е изработен изцяло от карбон. За него е специфично това, че той няма рама, цялата конструкция е самоносеща, изключително леке. Снабдени с необходимите колани за безопасност, 5-точкови, пожарогасители, всички системи, с които той тежи невероятните 32 кг. Автомобилът хибрид се задвижва от електрическа батерия с електромотор от ново поколение. Така няма замърсяване на околната среда. Всяка година подобряваме задвижването, правим промени по управлението на електричеството, което оптимизираме разхода на енергия с различни контролери, така наречени, които са разработени изцяло от студенти, което е наша гордост. И се надяваме така да намалим все повече разхода на енергия. И така, България избра качеството на въздуха като свой приоритет по време на Европейското председателство. Постави се акцент върху битовото отопление с твърди горива в домакинствата, защото това е една от основните причини за замърсяването на въздуха с фини прахови частици. Мерките трябва да са насочени към контролиране качеството на горивата, които се продават и към стандарта на горивните инсталации. Уверение от Екоминистерството е, че през следващата зима на пазара няма да бъдат допускани горива за отопление, които не отговарят на необходимото качество.